След овулация яйчникът образува корпус лутеум или жълто тяло, което се намира в фоликула. То произвежда хормона прогестерон, който е основният хормон, отговорен за хормоналната подкрепа на новото заченато човешко същество. При липса на необходимия прогестерон се предизвиква недоносване, така че този хормон е особено необходим в ранните дни на бременността. Дори преди имплантирането, тъканите на детето са различни от тези на майката и следователно той или тя развиват защитен механизъм, за да предотвратят изхвърлянето. На петата седмица от бременността лесно може да се види чрез ултразвук плодния сак, където живее бебето. Всъщност на задната стена на този сак може вече да се види развиващия се ембрион. На петата седмица бременността с близнаци изглежда подобно, освен че саковете са два. По очевидни причини ние наричаме това знак на самотата. Това е тройна бременност, петата седмица. 3 ембриона, всички в една матка. С радост мога да ви кажа, че майката и бебетата оцеляха и са добре. Наблюдаваме бременността в петата седмица и половина. Думата ембрион идва от гръцката, която означава новородено. Сърцето на ембриона започва да бие на 18-я ден след зачеването. Тук виждаме това чрез ултразвука, само 24-25 дни след зачеването. Лесно се вижда и от най-неопитните наблюдатели. Чрез поставяне на подвижен курсор през сърцето, можем да документираме началото и честотата на пулса на бебето, който е почти 2 пъти по-бърз от този на майката. Класическите елементи на кардиограма на възрастен се наблюдават в тази ранна възраст. На 6,8 седмици бременност сакът на бебето вече е нараснал по размер. Пулсът е видимо по-силен. Подвижният курсор отново е поставен електронно през сърцето на бебето. И записът документира присъствието и честотата му. Нашият звукограф иска точно да видите къде е пулса на този запис. Помнете, че тази майка още не е пропуснала нейния втори менструален период. Животът в нея като че ли се крие, но все пак е там. Вече основите на мозъка на детето, на гръбначния му стълб и цялата му нервна система са добре установени. Това е пулса на бебето отблизо на седмата седмица от бременността, само 35 дни след зачеването. Кръвната група на детето е различна от тази на майката и между тях няма обмен на кръв. Сега ембрионът е на 7,1 седмици. Можете да видите добър пулс. Този етап на развитие ембрионът притежава всички части и органи на възрастен. Разбира се, всички са там, не напълно развити. Това развитие продължава 25-27 години. От този момент нататък промените в тялото ще са предимно в размера и в постепенното усъвършенстване на работните части. Тук звукографът измерва размера на бебето. Този ембрион е на 7,6 седмици бременност. Предните дялове на мозъка, дясното око, ръцете и краката, развиващите се пръсти, пъпната връв, черния дроб, носа, устата, всички се виждат ясно. В този стоп кадър ясно се вижда дясната ръка. Започват да се виждат палеца и пръстите. Ако някой е студент по сравнителна анатомия, може да идентифицира тази ръка само като ръка на човешко същество. Наистина, тя е дори различна от тези на шимпанзетата и маймуните. Напълно жива, напълно човешка. Продължаваме към 8,3 седмици. Ембрионът сега става плод. Фетус, латинската дума за потомство.
Лесно се вижда пулсът. Развиващият се мозък напълно съвпада с кадрите, заснети на този стадий на развитие. Могат да се видят главата и развиващите се ръце. В този ранен етап на човешкото развитие с ултразвук може да се забележи гръбначният стълб. С развитието на тези нервни пътища съществува определената възможност за възприемане на болка от плода. Всъщност клепачите и дланите на ръцето са чувствителни на допир. Ако клепачите бъдат ударени, детето изкривява погледа. При докосване на дланите пръстите се свиват в юмрук. Майката току-що е пропуснала втория си менструален период и чак сега започва наистина да вярва, че тя е бременна. И все пак плодът е преживял своя най-невероятен в живота си период на растеж и развитие. Отново наблюдаваме и проследяваме пулса, който непрекъснато се засилва. В този стадий на развитие линиите на дланта и пръстовите отпечатъци са завършени и чрез изследванията на съдебната медицина още веднъж ни се напомня за уникалността на тази човешка личност. На 8,1 седмица виждаме младия плод защитен в своята течна среда, плуващ като астронавт в нулева гравитация, получаващ кислород и храна, двата най-важни продукти за живота от своята майка. На този етап от развитие са засечени мозъчни вълни с напълно индивидуални особености, които скоро започват реално да определят личностните характеристики. На 9,3 седмици наблюдаваме кръвта, течаща през пулсиращата пъпна връв. И ясно виждаме спонтанните движения на тялото на плода. Седнете и гледайте как на тази 12,5 седмици плодът лудува в утробата на майката. Помнете, че тези движения не се усещат от майката и няма да се усещат за още 6-8 седмици. На този стадий нероденото може да рита с крачета, да ги свива, да стиска и маха с пръсти, да свива юмрук, да си движи палеца, да си извива китката, да обръща глава, да поглежда в страни, да се мръщи, да си отваря устата, да започне да поглъща, да си присвива устните и да започне да прави движения на дишане. Вижте как юмручето се вдига към веждата. О, какъв труден ден! Гръбнакът продължава да се развива. Вече има напълно рефлекси, включително способността да хваща и да се стресва. Тук крачето е особено артистично. Нито един учен по сравнителна анатомия не може да отрече уникалните особености на това човешко краче. На 14,6 седмици отново виждаме ролята на сравнителната анатомия, този път с ръката. Вземете 10-5 годишни деца и ги попитайте какво е това, и 10 от тях ще ви отговорят, че това е ръката на бебето. Ултразвукът е толкова невероятен, че могат да се различат дори дългите кости на ръката до рамото и на ръката до лакътя на плода в тази ранна възраст. Раменната кост на ръката, лъчевата кост и лакътната кост лесно се виждат. Тук все още на 14,6 седмици можете да видите белите дробове и черния дроб, разделени от диафрагмата. Анатомичните детайли са толкова невероятни, че може да се различи лещата на окото с помощта на ултразвука. Трябва да се посочи, че доколкото тази ултразвукова технология не е нова, тя става все по-добра и по-добра и ще се усъвършенства в бъдеще. Нашата възможност да преглеждаме нероденото, да се срещнем с него или нея, ще се подобри много повече в следващите няколко години. 16-та седмица. Гледайте.